Здравейте, фенове на Gameplay BG. Аз съм Крис, а това е една от заявките ни от Хакер Бодуров. Така се казва момчето. Значи той пита: Gameplay BG, може ли да направите едно видео как да сейвам някой project на Sony Vegas Pro 11 в еди кой си формат. Значи първо, Sony Vegas Pro 11 или 11 Pro все едно струва $600, поне така пише в сайта на Sony. Та не мисля, че някой ще му се дава толкова много пари и то за програмка. Програмката не е чак толкова елементарна, така че няма значение парите, но мисля, че сейфването на Sony Vegas 11 и на 10 е едно и също, така че ще го покажа на 10. Нали, Sony Vegas Pro 10. Значи, взел съм тук един от клиповете на Радо. Давате на File Render As. Оттам избирате формата, в който искате да коментирате. Нали, тук в заявката пише AVI или FLV. AVI-то, ети го, нали, видео for Windows. Те е предпоследните тук. Другата е FLV. FLV го няма. Така че, ако искаш да си го конвертнеш с FLV, ще трябва някаква друга програмка за конвертиране. Ако не намериш някаква програмка, нали, пиши ако трябва. Също на темплейт, тук може да изберете качеството на клипа. Нали, тук има HD, 1080 на 24p, нали, много. И в зависимост от тези формати горе, нали, VMV, нали, VMV, от тук ви излизат различни темплейтове. Нали, нека пробваме с AVI. От тук най-добре да изберете е това, дето почва с HD, но последното HD, защото ако е на това последното HD 1080 на 24p, ще го чакате просто хем 100 години да се конвертва, да се рендва или там както искате. Хем и клипа ще стане много голям. Наистина много голям. Така че за HD, това най-голямото HD, ви го препоръчвам само за интрото. И това беше от мен. Надявам се да съм помогнал. И също поздрави. Довиждане.